Здравейте, уважаеми зрители! Започва четвърт финалния сблъсък между съставите на Ахен и Ханза Рощок на Тиволи. За втора поредна година Ахен достигат до четвърт финалите и в момента имат наистина реална възможност да се класират на, отново за втора поредна година на полуфинала. Посрещат втородивизионния Ханза, който се намира на 10-та позиция в момента във втората Бундеслига с 25 точки, ако не ме лъже паметта. Ахен се надяваха на добър жреби, смятам, че това е един от най-добрите, бих му да кажа, но ще ви кажа с малко и кои отбори отстраниха Ханза, за да стигна до тук, така че изобщо не трябва да се подценява този състав. Ахен 4-2-3-1 на вратата Трап, пред него са Берарди, Мустафи, Берге, Тайхара, не знам защо Жеромео има червен картон и за купата, не би трябвало да е така. Дефензивни халфове Битенкурт и Страсър, след това Ларсън, Лайтнер, Тонев и Мърфи. Ханза Рощок, Жеромео нали, за червен картон, но пара контузен. Ханза 4-2-3-1 на вратата, познатия ни Мюллер, след това Него, Еспиноса, Хохенедер, Пертел, дефазивни халфове, другия Мюллер, Васхаузен и след това са Йенике, Андерсен, Ларти и Семер. Познат състав като цяло. Естествено по-офанзивна игра от страна на Ахен, но нещото, от което трябва да се пази състава на Ахен е... са контратаките на Ханза Рощок, защото те са доста опасни, често казано. Да видим сега Андерсен какво ще направи. Пертел. Топката е в Берарди. Така. През Ханза... О, виждате, в момента имаме лек натиск от страна на има да гостите удар и Трап спасява първият удар. Неочаквано. Виждате какъв натиск само на Ханза Рощок. Вау. Така. Ханза започнаха срещу Лайнтракт Франкфурт във втория кръг. Те пропуснаха първия. И победиха от дома Лайнтракт Франкфурт с 1-0. След това на 8 на финалите посрещнаха Хановер и го победиха с 2-1, отново като домакин. Сега това е първото им излизане за купата. Не би трябвало да срещат проблеми с тимът на Ханза Рощок. Ахен, удар на Тонев и спасяване от страна на Мюллер. Много добре знаем колко проблеми са имали Ахен с Мюллер. А иначе на този стадион Ахен са играли добри мачове горе-долу с Ханза Рощок. Ахен пък победиха като гост първо. О, само да видим тази ситуация. Битенкурт ще играе може би сам точно така. Той с топката и да ще вкара. О, какъв пропуск. Какъв пропуск на Битенкурт. Може би трябваше да търси. Бармингхем видяхте повеждат срещу Хофенхайм. Може би трябваше да търси тук Мърфи. Първо 1-0 срещу тимът на Брауншвайг като гост, и то в 90-та минута наистина тежко дойде тази победа. След това, бих го кажа, така по-лесно преминаване през 8-ми на финалите като гост на Кайзерслаутерн с 0-3. Тоест, това е първото пък домакинство на Ахен през този сезон за купата. Центрираме сега да видим. Удар! Мисля, че Мустафи беше това. Лошо е, че и Битенкурт показа, че той може да изпуска подобни положения. Тъй като до момента мисля, че доста добре се представя той. Пасате сега към Тайхара, който шутира! И съвсем малко не му да стигна да вбережи втория си гол за Ахен. Много повторение на ситуацията. Лошото е, че Ахен вече са се спатили от втородивизионен отбор. Миналата година на полуфиналите на Тиволи посрещаха тимът на Майнц 05 и загубиха с 0-0 в редовното време. И след това с предуспи 1-3.
Така че... Естествено, винаги ще има леко подценяване, но важното е то да не е фатално. Иначе като качество за състави и така нататък, безспорно е по-качественият тим е този на Айхен. Въпреки че Айхен, виждате, играе по-офанзивно, по-малко, по-малко играчи се включат в атака. Резултата продължава да бъде 30 минута 0 на 0. То винаги така става по принцип. Ларсен сега. Оф, много силен, много силен пас беше това. Хубавото е, че взеха контрола на матча. Наистина в началото Рошток просто явно това им е била целта. Бърз гол, иначе... Охо, Бари Мюхен вече бъдат с 3 на 0 срещу Хофенхайм. Мърфи подава към Лайтнер. Ще успее ли той да стигне на топката? Да, прави го. Тонев сега центриране. Много лошо. Ларсен сега опит за шут. Васхаузен на пътя на топката. Това прецизно се успяха само да запазят топката гостите. Ларсън към Тонев. Тонев веднага се опита да подаре към Мърфи. Не беше лоша замисъла, но изобщо не се получи, да не се лъжам. Пертел сега. Андерсен. Да видим сега. Ларите, дали ще шутира удар на Мюллер, ако не се лъжа, и страхотно спасяване на трап. По-чистите положения сякаш бяга пред Ханса Рощук през това първо по време. Край на първата част. Айхен, Ханза Рощок 0 на 0. Докато през първите сезони отборите бяха равностойни, сега не е така, но виждате, че Айхен пък не мога да достигна до нещо по-интересно през тази първа част. Да, Битенкур тук може би трябваше да вкара, беше длъжен да отбележи гол, но за жалост това не стана. Тук засада имаше. Не знам защо го повтаря. Ще се видим вече през втората част. Бар Мюхен тотално просто унижават на собствен терен тима на Хофенхайм. 3 на 0 на полувремето. След този двубой Айхен имат матч с Хамбургер у дома отново. Но сякаш до момента нещата въобще не са добре за Айхен. Билена е Мустафи. Ларсен сега към Битенкурт. И... Тъч полза на Айхен. Смяна състава на гостите. Бомбаги. О, Бомбаги влиза място на Семер. Мърфи сега, удар на Мърфи и 1 на 0. Не, нямаше колко, просто се печеше този гол. Гол стил Алберто Перея. Наистина се печеше.
Да видим какво ще е стори Бомбаги с бившия си клуб. Нямаше много възможности за игра той. Но и като цяло разликата в класите определено се вижда. Повече открити пространства. Берарди сега, центриране към Мърфи! И много малко не мога да стигна за удар с глава. Ще имаме ли втора смяна състава на гостите? Менеджер им явно не е решил точно какво да прави. Може би трябваше да шутира по-рано Лайтнер, само че успя да го направи по-късно. Мюллер спасява. Знаете, един от най-добрите мачове на Ахен са били точно срещу Ханза Рощок с много голове. Да видим сега само удар! И какво имаме сега? О, фаул в полза на гостите. Само с 1-0 победиха, тъй като двата отбора са се срещали и в купата. Тогава Ахен в първия кръг, още мисля, победи само с 1-0, но имаше сигурно около 15-16 положения. Да видим сега Пертел! И засада! Тък му си помислих, че Бомбай ги отбираза срещу бившия си клуб. Много, много тънка засада. И това слава богу, че я видя съдята. Ще имаме и първа смяна състава на Ахен. Ларсън ще напусне и официален дебют за тима ще направи Камара, тъй като той може да играе като дясно крило. За 8 милиона пък е неговата клауза, ако се хареса на Ахен. Байерн Хофенхайм 4-0 вече. Тайхара казва на Тонев да тръгне. Прави го българина. Центриране сега, да видим! Търсят втори гол Ахен, за да приключат с този двубой. За сега такава възможност не се открива. Сега Лайтнер и Мърфи изобщо не се разбраха. Тонев задържа топката. Мърфи след гола стана доста по-пасивен, между другото. Мама Тейхара, нова смяна състава на Ахен. Битенкур ще напусне. И бивши играч на Рощок Фриза, Паневич. Доста добър клуб се оказа, че премина Паневич. Бум на място на Андерсен пък. Така, сякаш заслужава висока оценка. Ще имаме фауза 100%, нямаше как просто. Също така ще се съхраняват силите на Лайтнер. Мойфи за него място. След като отбелязаха 3 гола на Кайзерслаутерн, 4 на Волсбург, идва в втородивизионен отбор. Просто не мога да отбележа Ахен повече от един гол явно. Сега да видим удар! И Трап доста спокоен беше в тази ситуация. О, въобще не, въобще не се завъртя топката. Ларти.
скачам тук за тези повторения, защото... Дори в края на този двубой Рощак успяха да поемат инициативата. Виждате, успяха да установят траен натиск срещу Ахен. Него. Мюллер. Тайхара сега паса към Паневич. Виждате, просто не мога Тайхен да взема топката. Какво е това? Янике. Страва се разима. Какво ще направи Тонев? Вау! Изобщо не могат да минават, да минат пасовете. Какво става? Паневичка мой. Камера, въобще не го видяхме този двубой. Защо пък паса беше всяка Мърфи? Камера, така и да успяхме да разберем какво представлява този двубой. Аз очаквах до някаква степен. Въпреки това, Ахен са на път да отстранят Ханза Рощак сред спокоен матч, бих могъл да кажа. Точно така, и се класират за полуфиналите на Купата на Германия, където ще срещат, може би, отбор от класата на Леверкузен, Байер Мюнхен, ще видим точно. Но Байер Мюнхен със сигурност се класират за полуфиналите. Мърфи успя да вкара за един гол за Ахен. Тогава вече пък съвсем се успокоиха нещата с състава на Ахен и... Наистина, малко скучноват матч, но изцяло под контрола на домакините. И приказката на Ханза Рощак приключва до тук. Може би ако те бяха домакини, ще да бъде по-интересно. Тъй като да победиш Айнтрахт Франкфурт и Хановер не от най-лесните неща. Така е, и Ахен ги победиха, и то с почти същите резултати. 2-0 мисля срещу Франкфурт и 2-1 срещу Хановер, но... И нагласата за купата е съвсем различна. Браво също така на Трап, спаси две много опасни ситуации. И така, 1-0 Ахен, Рощак. Картофените бръбъри сега чакат жребия за полуфиналите. 5-0 Байер Мюнхен Хофенхайм. 7-20 за Тайхара, знаех си, че висока оценка ще получи. 6-40 за Мърфи. 6-30 за Камара. Вау, аз наистина не го видях този матч. Берге е с лоша оценка. Така, нека да видим сега само и 8-30 ударите. 7-2 в очертанията. Напълно заслужено, просто трябваше да си повече сякаш. 54-46 водене топката и корнерица. И те в полза на домакините, 2-1. Сега, Хетафе за Тайхара, 2 300 000 са болни. О, 400 000! Отгоре, о, в бюджета на Ахен. Страхотно. Жителваме към милион. Какво става обаче с тези играчи? Няма ли да мога да ги дадем под най Мюллер и Наки? Особено Мюллер, защото така като гледам няма да го бъде сякаш. Леверкузен Фрайбург 4-0. Оле, какви отбори има на полуфиналите. Штутгарт Дортмунд 0-2. Видяхме Ахен и Ханза и Бърмихен. Така, нека имам жребия. Борусия Дортмунд, Алемания и Ахен. И то на техен терен много тежко ще бъде. Байер Мюнхен, Байер Леверкузен пък е другата полуфинална двойка, виждате. Трудно Алемания и Ахен да бъде фаворит за купата с оглед от останалите трима съперници. Ще бъде тежко. Няма как. Така, Хетафе няма да търсят повече Тайхара. Нещо интересно до следващия кръг, където всъщност мисля, че ще бъде и краят на трансферния, да, прозорец. Ние нямаме какво толкова да търсим още на него. Така, ще можем да играем почти с така голяма част от състава си срещу тимът на
хамбургер. Едно дерби за самочувствие, така да се каже, до тогава.